Вие слушате предаването Джаз Ден. В студиото, в следващите минути, има много приятни гости, освен това и многобройни. След малко ще бъде част от френската формация Фанфар Декадор, които ще свирят тази вечер в София. След това ще зарадват публиката в Созопол и в Велико Търново. А в студиото преди това ще разговарям с един от членовете на този състав, Филип Ангусто. В превода ще ни помага Блага Делчева от културния отдел на Френски институт. Здравейте, добре дошли. Bonjour, bienvenue. Bonjour à vous. Добър ден. Вашата музика е жизнерадостна и щастлива. Votre musique est très joyeuse et oui. Пълна с енергия. Elle est pleine d'énergie. Опира се на добре познати песни. Elle se fonde sur des chansons très connues, bien connues. И в тях вие влагате своите усещания за музиката и света. Et dans ces chansons, vous faisiez, à travers vos chansons, vous sortez vos pensées du monde et du monde. И тези усещания са, как можете да ги опишете? Quelles sont ces sensations que vous voulez transmettre grâce à vos chansons? Les sensations, c'est rassembler le plus de monde possible à travers nos musiques. Ние искаме чрез нашата музика да съберем възможно най-много хора. Et donner beaucoup de joie aux personnes parce qu'on vit dans un monde compliqué. И да предадем радост на хората, защото живеем в един труден свят. Donc voilà, notre musique essaie de transporter du bonheur à travers le monde и нашата музика се опитва да пренесе щастието по света и в Европа. Voilà, donc on est très content d'être en Bulgarie. И сме много щастливи да бъдем в България. Voilà, donc on reste 3 jours à Sofia. Оставаме 3 дена в София. Puis on part 3 jours en mer Noire. И 3 дена на Черно море. Et puis on repart 3 jours dans la montagne. И после 3 дена в планината. Voilà. Защо това щастие и тази радост остават? Pourquoi ce bonheur et cette joie restent? Защо те не свършват, когато свърши песента? Pourquoi ils ne finissent pas lorsque la chanson se termine? А можем да ги превърнем в наша нагласа към живота. Et nous pouvons les transférer comme dans notre vie, les transmettre dans notre vie. C'est que en fait, on laissera une trace de nous à travers cette musique. Оставяме следа от нас чрез нашата музика. Et on est surtout un groupe d'amis. И ние сме преди всичко група приятели. Et d'ailleurs, ils sont tous derrière la vitre là. И даже те са всички тук зад стъклото. Всички те са усмихнати, да кажа на нашите слушатели. Souriants. Ouais, très souriants. Те са много усмихнати, да. През вратата и очакват да влязат, за да ни посвирят, но преди това ще завършим нашия разговор в студиото. Nous allons terminer d'abord notre conversation dans le studio avant qu'il rentre aussi dans le pour jouer. Днес ще свирите на прием в Френското посолство по случай Деня на Бастилията. Vous jouerez aujourd'hui à la réception à l'ambassade pour la journée de la Bastille. Искам да ви честитя празника. Je veux vous souhaiter une joyeuse fête. Merci. И всеки празник е повод за размисъл. Chaque des fêtes permet de penser, de réfléchir. В тази 2014 година във връзка с този празник Деня на Бастилията. Какво бихте откроили като най-важно, което можем да си дадем като сметка днес? Que pouvez-vous dire quelle est la chose la plus importante que nous pouvons conclure en 2014? Moi, ce qu'on espère, nous, mais à notre niveau musical, c'est това, на което ние се надяваме, нашето музикално ниво, на което се намираме, beaucoup de paix dans le monde. Е за много мир в света. Beaucoup de paix dans le monde et que la musique soit un élément fédérateur de tous les peuples. И музиката да е една обединяваща за различните народи. Особено брас музиката се свързва с празника. Какво е за вас празника и събирането на общността? La brasse musique lie les gens aux fêtes, aux différentes fêtes. Quelle est pour vous la fête, l'idée de la fête, qu'est-ce qu'il représente? И също така събирането на общността, това сплотяване. L'union des gens. L'idée de la fête, c'est justement unir les gens entre eux. Идеята на празниците е точно хората да се съберат едни с други. Et faire de belles rencontres. И разбира се, да направят ни приятни срещи, да се срещат помежду си.
Voilà, c'est principalement ça. Общо взето е това. Толкова е просто и е толкова хубаво. C'est tellement simple et tellement beau. Така, след броени минути в студиото ще ни посвират музикантите от тази формация. Аз разговарям в студиото с Филип Ангусто. В превода помага Блага Делчева от Културния отдел на Френски институт. Последен въпрос. Кога и къде нашите слушатели могат да ви чуят? Où et quand nos spectateurs peuvent vous entendre? Ils pourront nous entendre dans les parcs de la ville. Могат да ни чуят в парковете на града. Dans les rues, dans les bars. По улиците, в баровете. Et principalement, à l'ambassade ce soir. В посолството тази вечер за тези, които са поканени. Et voilà, et tout le long de la journée. И през целия ден. Dans Sofia. В София. Значи ще ни изненадвате някъде по улиците. Donc vous allez nous faire une surprise dans les rues quelque part. Voilà. Да, точно така. Добре, това е френската група Фанфар де Кадор. Както разбрахме, в следващите часове те ще изникват на най-необичайните места в нашия град, за да ни зарадват със своята музика. Музикантите над 10 души ще влязат в нашето студио да ни посвират. Както казах преди малко, разговарях с Филип Ангусто. В превода ни помага Блага Делчева от Културния отдел на Френски институт. Благодаря ви много. Сега слушаме музиката на тази френска брас група. Никога не съм си представил, че толкова много хора може да събере нашето студио. Това са музикантите от френската формация, с които ще се срещаме тези дни по улиците на София. След това край Созопол и Велико Търново, това са Фанфар де Кадор. И те ще ни посвират много специално. So, it's your turn now. Така че, очакваме да ги чуем.
Това са музикантите от френската група Фанфар де Кадор и преди да ги чуем отново по улиците на София, ще чуем още едно тяхно изпълнение тук на живо в студиото на нашето радио. Без съмнение, това е настроението, което желая на нашите слушатели през целия ден и през цялата седмица. Благодаря за вниманието, казват и френските музиканти в нашето студио Фанфар де Кадор. Можем да ги слушаме тези дни в София, по парковете, по улиците. С нощи сме ги слушали в метрото, както разбрахме. А пък през следващите дни в районите на Созопол и Велико Търново, първо от 15 до 17, след това от 17 до 19. Аз съм Светослав Николов и ви желая щастлива седмица.